Веселин Пенев центрира, удари, това е гол! 1-0, резултатът е открит. Елио Мартинс пронизва вратата на Левски в 16-та минута. Грешка в синята отбрана. На пръв поглед безобидна ситуация от тъч, но пропуск при центрирането, не беше покрит. Елио Мартинс получи свободно пространство португалеца и насочи топката във вратата на Левски. Сега става интересно. 1-0 за Берое. В 16-та минута старозагорци повеждат в резултата. Много прецизно центриране на Веселин Пенев. Прекрасен пас на левия бек. Топката попадна точно между Ромейн Ели и Даниел Димов, там където беше пласиран Елио Мартинс. Гари Родригес. Много добро включване на холандеца. Центрира в наказателното поле и резултатът е изравнен. Илиян Йорданов бележи за Левски в 24-та минута. Какъв матч само! Илиян Йорданов ликува заедно с хилядите привърженици на Левски тук в Ловеч. Илиян Йорданов е футболиста, който изравнява резултата в 24-та минута. Страхотен двубой. Отлично включване на Гари Родригес по дясното крило. Успя да надиграе в този персонален двубой Веселин Пенев и да пусне изящен пас към Илиян Йорданов. За крилото на Левски остана просто да насочи топката във вратата. Невероятен старт за Гари Родригес. Остави на място Веселин Пенев. Спечели това пространство, което му беше необходимо, за да успее да подаде в наказателното поле. Отлично пласиране и за Илиян Йорданов, който мина зад гърба на Базил де Карвалио. Успя да намери чиста позиция и да насочи топката във вратата. Игор Джоман, френският футболист в състава на Берое Стара Загора, предостави изпълнението на страничното хвърляне на Веселин Пенев. Мартинс в наказателното поле. Удар към вратата! Гол! Мартинс с втори гол! 28 минута! И ето, че португалецът отново е в прегръдките на своите съотборници. Какъв ден само за атакуващия полузащитник на Берое! 2-1 за старозагорския тим. 28 минута на матча. Отново работа за полицията. Трудно е да бъдат удържани хилядите фенове на Берое тук в Ловеч. Петима футболисти на Левски, които просто придружаваха Елио Мартинс по пътя му към втория гол за Берое в матча. От Георги Андонов. Андонов! Гол! 3-1 за Берое! Гол за старозагорци! Рамос към Пинто. Гари Родригес. Родригес! Удари, това е гол! Жоао Силва намалява аванса на Берое. Жоао Силва бележи в 81-та минута. Ето колко бързо отбора на Левски отново успява да се върне. Да върне надеждата в този матч за своите привърженици. Страхотно включване на Рамос. Хубаво. Подаване по широчината на терена към Гари Родригес. Той с втора асистенция от началото на матча. През първото полувреме Родригес асистира на Илиян Йорданов. Сега прави това за Жоао Силва. Отличен пас към Гари Родригес. Никаква засада. След това хубаво подаване към Жоао Силва, който намалява аванса на Берое. Невероятно. Топката с глава. Родригес! Гол! Какъв матч!
77 минута и резултатът е изравнен. Силва за Родригес. Става страшно на стадиона. Отлична работа на Жоао Силва. Този път той свали топката към Гари Родригес, който просто я докосна и елегантно я насочи във вратата на Берое. Се тръгне победен. И двата тима създадоха пиршество за футбола. Сают срещу Пламен Илиев. Берое ще стреля първи. Амир Сают. Сают над вратата. Жоао Силва. Над вратата. Драмата продължава. Не му върви на Жоао Силва на тази врата. Той пропусна дуспа срещу Литекс точно тук на тази врата. По един пропуск за двата отбора. Втората дуспа за Берое ще изпълни Иво Иванов. Гол. Берое получава предимство. Перфектно изпълнение на централния защитник. Десли Мюлдер ще бъде втория футболист на Левски, който ще застане зад топката. Мюлдер срещу Караджов. Над вратата. Втори пропуск за Левски. Две идентични изпълнения от Жоао Силва и Десли Мюлдер. Амир Сают също пропусна дуспа за Берое, но Берое има предимство. Иво Иванов беше точен при втората дуспа. Пламен Крумов. Позабави се изпълнението на този удар. Пламен Крумов. Срещу него е Пламен Илиев. Крумов. Над вратата. Ако Велев бъде точен, резултатът ще бъде изравнен. Една от 5 за сега. 5 изпълнени удара от футболистите на двата отбора. Само Иво Иванов успя да отбележи.
Стефан Велев. Бившият футболист на Левски беше точен за Берое. Да видим сега бившият футболист на Берое какво ще направи за Левски. Велев. Греда. Левски продължава да не може да отбележи. 3 пропуска за сините. Жоао Силва, Дъстин Мюлнер и Стефан Велев. Борислав Стойчев. Другият централен защитник на Берое ще изпълнява. Каза му нещо Иван Караджов. Стойчев. В центъра на вратата. Безпощаден. Безпощаден. Но тук вече всяка грешка за Левски е фатална. Станислав Ангелов залага топката. Най-опитният футболист на Левски. Ангелов. Елегантно. Намалява аванса на Берое Станислав Ангелов, но Берое продължава да има предимство. Сега всичко зависи от Елияш. Разбира се и от Пламен Илиев. Елияш. Роденият в Бразилия полузащитник на Берое може да сложи край на този магичен матч. Този спектакъл, който изнесоха тимовете на Берое и Левски. Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един по-помрачителен матч.